бях казал мястото и бачи от всяка една направа. Айде, пълна! Манастира шаре! Пали, бе! Ой! Лапа ги, Ай, че имаш още 5 минути. Още 2 минути. И сега виждате един циганин Ръждив как шапан. Най-гадният циганин Ръждив, казва се Гадо. Казва се Гадо Ръждивия. Гадо Бразилия! Направи ли го? Като се солих, се роквете. Шишета ли седи като... Така като си кралят на фолка. Той го записа колата. Залепа крачовете за обув. Гепи! Чакай, че тук последните фатални секунди. Дай си я пощеремо аяка порано за това. За дънките да го залепи. Айде, Чакай, че пал. Бе, Гал, биги е! Биги е! Чакай, чакай. Чакай! Айде си вариме! Айде си вариме! Гимнастика прави, То на забавен кадър говорим. Изпи всичко, Лекс. Ай, взимай го, ти виж какво направи. Оставете го сега, бе. Оставете го, гледай. Само залепи това в около. Чакай малко. ще го залепи. Абе, не е пиян, той не е пиян, оставете го. Чакай малко, дай това. Да му залепи шишето за ръка. Дай цигара малко, бе. Толкова ще ме залепи Ръждив. Ама дай цигарата малко. Толкова ще ме залепи. Не на колата, бе. Да, ще окача в това. Прати го в Америка. Гало, виж това вече така се пази с теб. Аз не имам Америка. Ей, питам, това ма снима. Какво са по кути? Кой си обрал, бе? Луил, какво ще трябва ние сега? Погледни, мала! Ти не мога да ме видиш. Ох, дай! Колко го е търкат! Ой! Не ми спинели! Айде, приятел, слушай. Дай, баба, хуя! Хуя ма поли! Това на какъв език говоря? Не, той пластики! Пластики, грай! Тъпни, бе! Дай, търката, бе! Показали го жалата чуя. Говоря забавен кадър. Нещо за Гюнай е казал, не можах да чуя какво каза. Ай, ти търкака, голям търката, а? Сега търката, а? Гюнай, към дойде, ще те ебе.
Коя? Ще приди. Абе, Джо! Ай, Джико! Стани нещо от тази мента, ще видиш, няма ли? За какво пи толкова? Мани от... Край с манаса, край с манаса. Ай, запутка! Mana. Ай, че прелил ба. И Аз тръгвам. Яне, дай назад. ай. Гледай багажника. Кое? Гледай, бай, кое? Гледай, знам кое! Снимай. Ей, виж, дурак, това го удари. Той не мога връзка. Ебай! Това е, Къде, аз бе? не съм направил, бе. Къде става? О, Това риба няма фаршот. Ма те българи, Това риба по-него няма. цяло. Абе, та пръчка е на Бехаме, аз се взегло. Браво, вижте, българи от него. Аз се прибил, тя е стара. Леко номера на даже кола. трябва да обърнеш. Я виж Максим къде. Не, аз ще я махна тази. На едно колена ви. Не, ще е първо. Виж Максим къде е там. Не, то не може. Това не може, то пепел зимата. Опа, с канала му са карат. Край. Колко е? 8,5? Сгречих с 5 минути. Да. Опа, и там слушай, Или аз ще върна колата назад, бе, Аго. Къде си? Опа, леко. Сега прави намаз. О, майка. Кляка ли? Яне, ще даде главата, бе. Чуваш тия лебед? Вижи, бай. Това танцуващия лебед, бе. Не, аз стига, не надолу, бе. Не. И бас. То си да няма да работа, бе. Това се напи, бе. Не. Аз стига, И аз си оттам, Дино си мисля, че идва колата. Ека? В багажника? Да, бе! Виж какво прави мента. Стига, отваря багажника, бе! Абе, отвори то чисто, кой искаш пъти? Да. Няма, че седалката ще опикае. Направо в багажника. Абе, няма ти ще седиш с него, той ще кара леко, бе. Абе, стани! Иля се, ала да те. Бат ти мента, бе, бе, пеш. Еко, Качи са ли, бе? Грешко, бери, бе. Няма тай да е спокойно. Али, бе. Няма да стои, бе. Абе, Гепи, седай с него, бе. Аре, карай, аз седа тук, айде, седа. Така. Айде, седе тук. Седе с мен да тази. Седе тук да тази. Иля, седай върху него, да не става, бе. Седе тук да мога. Час съм да мога. Ей, ще удариш булка, Погребение прави, брат. Спирка! Говори за Памен Кале. Осъзнай се, бе! Да. Осъзнай се! Яне, кажи му за спирка. Осъзнай се! Чуя! Осъзнай се, бе! Ще те бъда, ще прибия! Чуя! Аз ще окача след малко. Поче да
Ей, багажник, тя пана. Оп! Не знам, че го подпирам глава. Оп! Спирка! Я това го прибим сега всички вече. Сега дай всички го дай, то сами вече. Обувката му са, бе. Тя вътре, вътре. Дайте ми. Чакай да му дам обувката на Пиромачи. Той без тази обувка не може. Еми, другата може. Браво, прибери, бе. Още ли бой? Айде, айде. Ама пускай ти го вътре вече и край с тия ток. Руда е готов. Сега да сафари навика за трабити, гледам сафари. Заповядай. Заповядай. Айде. И сега от тук лети на вън. Голяма ли като Ще отида на шака ти! Мета? Мета и чора, дам я по-кя. Имам работа тази, че. Той като заспи ми звъни по телефона. Сега, не бори да пишеш.